пичове, аз съм Бутагене и Беге и както виждате, отново съм си наредил там игрите и също с днеска да правим един такъв анбоксинг на Far Cry 4, пичове, ето е нея. Сега, ще ме питате защо не съм си взял Far Cry Primal. Така, взял си Far Cry 4, защото както съм, си каз... как съм ви казвал в някои от Assassin's Creed клиповете или нещо подобно, че не обичам твърде старомодни игри, а както знаете Far Cry Primal. Сега, взех си Far Cry 4, надявам се да ви кефи игричката. Сега ще направим такова анбоксингче. Ето е отпред как изглежда, сега ще видим отзад, защото... сега... Значи, е така изглежда отзад. Все едно сте го видели това. Сега, отзад. Чакайте да фана малко по-хубаво. Да може да фокусираме. Така. Ето и отзад. Това също е важничко да се види. Ето го пичове. Съжалявам, просто има някакъв такова. Някакъв вятър и вратата се отваря така. Сега. Чайте да извъртим така камерата, че като гледам. Така. Сега пичове, ще отворим игричката вътре. Ето къде си оставим малко на страна. Сега. Първо да нагласиме камерата, защото май нищо не виждате. Надявам се до сега била добра камерата. Де я знам. Отваряме вътре игричката. Ето. Първо почваме от книжките. Така. Първата книжка е там, ще ви оставим на страна вторите. Първата книжка е... Ахе, какво е? Това са контролите, пичове. Така. Ще го оставим тук на страна. Опа, следващото е някакво котче. Сега ще вземем това. Тук са някакви котчета, пичове. Нека го разгледаме и него. Е, така изглежда. Добре, това е. Ще вземем, то беше така по това. Сега следващото е някакво котче. Ело, пичове. Да го ставим под тези. И ето го и последното, то пак е котче. Ето го и отзад. Така. Сега да го вземем това и да си го приберем, нали, към тея. И също и в това да го таковаме. В кутийката сега диска. Ето го диска. Ето го. Far Cry 4. Фокусирал ли е това? Чайте да го фокусирам аз. Ето го диска и отзад също така мога да го видите. Ето го. Сега ще си го ставим аз в кутията. Ще си го ставим аз. Айде, де! Ух, това се забрало така, пичове. Мразя, като стане така. Така. Това е. Това е от играта. Не това от играта, това от анбоксинга на играта. Се видим следващото клипче, пичове. Бай-бай!
Следващото клипче може би ще е такова геймплейче на играта. И бай бай. Пичо е, ето я играта там в при колекцията. И надявам се клипчето да ви е харесало. Лайкче, ако е така. Ако не ви е харесало, натиснете два пъти дислайка. И бай бай, пичо е. Коя игра ли оцели това?